Ключове, дайте да почвам новата си мисика. Апгрейдна с картешницата, това е едно от добре. Така че, дай да удреме старта новата мисика. И така. Снайперче. Оф, добре, успяхме да я минем. Аз по едно време замълчах. Все едно не записвам. Наистина, все едно не записвам. Наистина, за един момент замълчах, все едно не записвам. Ти. Играта. Моля, вкарах 11 хедшота. Аз съм 21. Стига де, бате. Остава ли на тука? Отрафен шрема на фул хелт. Това при мен е лесно, ама при него, при другия, игра ми е лесно. Много локация, да? Сто на мен е, бате. Ела ти, бе. Това ти ми бъгва, бе. О! Shit, мафака! Давай, давай, правя че 17 кила. Валя картешницата. Айде. Тежка артилерия. Па плака, па не съм бърз. Уби го е. То с наше с помпата, но ума кеф. Зинг, брат. Зинг, брат. Зели. То отпреде, то отзаде. Свършим ли мисиката? Той е някакъв полицай. Забелязахте ли? Ще изчакам.
чуя, защо ти си тия мистериозните места печеля някакви, взема някакви кинти. Някаква странична мисийка. Айде, добре, ще направим една. Аре бе! Нещо ми бъгна, бе, кой остана? Бе, как ти де? Нещо ми бъгна играта! Чакайте за малко. Аре бе! Както да е, почуем, за да спрем тук, да сме направим вече две мисики, направихме, макар айти. Ще спрем тук, да с вас ще ви кажа чао-чао и ще следващия епизод.